мултидисциплинарни и съдържа и предмете сръбски език, история, география и общи култури, и данс, че се реализуват и на следващия начин. Имам три екипи, както и с зрак, сяйка и светлост. Победжа екипа, който остави най-вече брой поена, отговаряме на следващия питане. Първо питание. Слънце се налази у галаксии, изводите на нишните отговор, у кои се галаксии налази Слънце, получени отговори с Ламидроме да се отрева и Млечни път. Благодаряте се, Унутата, Слънцата тема. Съчекаме с вас, има изводите. Млечни път. По два Млечни път. Изводите. Подигнете. Ваш отговор от А и ваш от Б и ваш от А. Точен отговор е от А. Зрак и светлост. Зрак и светлост.